След като кутията вече е измита, стигаме до новия модулен кабелен сноп. Т.е. с нови опръстени, ноутбук, задължително. Вече имаме стегнат модул. Тази кутия работи с две масла. Едно в задната част на кутията, чисто механично, и едно в предната й част, където се намира мехатроника, свинителите и така нататък. Ето тук са избирачите на кутията. Имаме свръзка между предната и задната част на скоростната кутия. Тази свръзка се уплътнява посредством ето тези семеринги. Тези семеринги ще бъдат заменени с ето този специален оригинален инструмент, който ще ни помогне за тази работа. Ще ползваме оригинално масло, което ще ни помогне в процедурата. Ето виждаме инструмента влиза, съответно ето го нашия опръстен съвсем идеално, семеринга застава на мястото си. След като съответно сме сглобили вече кутията, направили сме това, заради което сме отворили, време да съединим двете части. Ще използваме за целта ето този оригинален силикон. Той е създаден специално за тази повърхност тук. Ще ни помогне да нямаме течове в кутията. След като сме сглобили средния корпус, стигнахме до момента, в който ще сглобим раздатката. Така, не трябва да имаме нищо сухо. Така или иначе кутията ни е разглобена, измита. Насякъде всичко е сухо. Ако го оставим така, ще причиним повреда на кутията. Време да поставим болт, който държи свързващия вал. Ползваме магнит за целта. Както вече всички разбрахте, кутията има съответно две части, механична и съединителна, което значи, че е с две масла. Ползва се оригинален семеринг, който да пази двете масла да не проникнат едно към друго съответно. Двоен семеринг.
да набиеме с този оригинален инструмент. Ето сега може най-ясно да видим как оригиналният инструмент ще ни помогне за тази щипка на кабелния сноп. Завъртаме на 180 градуса. Съответно, щипката заключва снопа. Стигнахме до монтирането на горния кабелен сноп. Тези болчета се стягат за високо прецизно, защото може да се спука корпуса на масената помпа. Следва поставянето на дренажите на масената помпа. Съответно използваме отново нови елементи. Стигнахме до новия ремонтен комплект за мехатроника. Свалили сме вече старите смески и е време да го разопаковаме. Ще ползваме първо клапан номер 1. Виждаме на колко трябва да стегнаме. Въпросния клапан. Използваме нови болтове. Монтираме клапан номер 2. При грешен монтаж тези клапани повреждат мехатроника и забутилка. Стигаме до кабелните снопове.
След като вече сме монтирали мехатроника, съответно стигаме до вътрешния филтър на кутията. Както всички знаете, тази кутия има два филтъра, един външен и един вътрешен. И съответно колегите доста често го спестяват вътрешния филтър, като обясняват на клиента, че вътре има само мрежа. Ние сме си правили труда да разглавяме един такъв филтър и в вътрешността му има хартиен филтър с цетка, която филтрира цялото масло. Де факто от ваната долу от катера цялото масло се филтрира и влиза в мехатроника. Така че не си правете експерименти и заменяйте и двата филтъра. Също друго много важно нещо, ето тук има една дупка, ето тук филтъра има една пъпка, на която се слага една гумичка. Това обикновено се пропуска от бълшинството. Тази гумичка е, за да може да държи филтъра съответно на место. След като колегата вече сложи филтъра, е време за картера. Имаме, както виждате, нова гарнитура, чудесно измит, магнитите също са измити, както трябва да бъдат, и можем да го монтираме. Това е външният филтър на кутията. Доста колеги пропускат факта, че по процедура го дава да сменява цяло. Масово отварят и съответно свалят хартияния филтър вътре. Имат проблеми тези филтри с това, че се пука в тази част и съответно изтича цялото масло на кутията. Препоръчително да се сменява цяло. Алтернативен се продава само хартината част. Оригиналния върви цял корпус. Това е новия съединителен пакет. За монтажа на кутията са нужни тези части. Съответно, всеки път, когато бъде извадена кутията по една или друга причина, това са нещата, които би било редно да се подменят. Идва ред и замахваме. Виждаме, вече сме обслужили нов лагер на полоската, както и с нова планка, вече подобрена, да държи по-голяма площ на лагера. Цялостният ни проект вече е завършен. Ето така трябва да изглежда кутията след един такъв ремонт. Измита, чиста. Както излезе от завода, съответно по нищо никой не може да различи дали е отваряна. След това имаме нов съединител,
обслужен мехатроник, сменен модулен кабелен сноп, всичко измито, както каза колегата, и приведено обратно в работен вид, готово за качване на автомобила. Благодарим за вниманието и интереса. Гледайте, споделяйте и харесвайте, за да ни стимулирате да създаваме нови видеопроекти за вас. До скоро!